И здравейте хора, аз съм Любомир Велев и ние ще играем една игра на кит PvP в сервера GhostMK. И да започваме. Сега ще изберем кита и той е PvP. И ето ще почваме да се бием. И мене ме запалиха вече. Откъде ги вземате тези китове? То се хакер, видяхте ли го? Чист хакер. Ох! Добре, бягам. Regeneration. Малко Regeneration. И с тез ще се бием. И с то, ще отгоре. Его от кога се побежда? Да се побеждаме, да се бием, да се бием. Къде отиди? Къде отиди? Ти имаш малко. А, не, ти не беше. Тос, Будо. И ме убиха. Сега ще направим още една игра. И ще играем с Арчер този път. О, тук. О, ще ме убият. Regeneration. Добре. Спасих се. И ето, тук ще застанем и ще ги целим. О! Къде ме целят? Уния та няма успея. Поглеждам. Аре, стига сте са мърдали. Ще отида в колата. Скрижно. Но не толкова скрижно. Що ще ме убия? О, отпалиха ме и ме убиха. Викинг. Този път. Опа! И как го убих само. Шарпнес брадва и го убих и него. Ау. Ох! Те не стрелят с такива стрели. Лошо. Regeneration. Дойдоха и ме намериха. Аз ги убих. А не, то са кри от мене. Хакера са кри от мене. И сега ще играем с най-бавното нещо. Той направо подскочи от мене. Видяхте ли го? Опа. Добре. Кой ни цели не мога да разбера. И то също са го оцелили, щом гори. Или има просто такъв кит. И то ще умре. Ропара. Разбрах кой ги пали. То са ропар. Ропар, що ни палиш? То как не умира, бе? Виж го, хакера. Не умира. Това е невъзможно. Дай, ще пробваме, това има някаква паник стая. Искам да я видя. Добре. Ще се опитам да спауна паник стаята. Уау! Готино! Паник стая! Ма как се измъква от нея? Ето! Със самото натискане на бутона. То с как ползва ендърперле, бе, хакера! Точно ти си хакера. О, не! Паник рум! Не мога да призова паник рум! И тука! Добре, ще са Regeneration. Вече знам как се ползва. Ох! Опа! Не мога да се регенериш. Добре, защо има толкова много хакове? Пак се избрах това. Тъпото. Това ще бъде предпоследната игра и това ще бъде от клипа. Опа! Ех, бегачи! Влезайте! И мен ме накараха да вляза. Идвам във водата и се измъквам. Но запалих ли аз? Не бях аз. Майко, тос много са го настреляли. Тоя. Аре, влизай в лавата! Влизай в лавата. И ти влезе в лавата. Отново влизай. Ще умреш. И го убих и мене ме вкараха в лавата. То се откъде има конве? И последната игра това ще бъде. Супер! Кит. Айде, какъв ми е кита? Райдър, супер! Нов кит. Дай, ще стана райдър. Къде ми е кончето? Ето го. За първи път карам кон. Дори не знаех как се кара. Опа. Убиха ми коня. Как смеете да ми убивате кончето? Лоши хора сте. Чувате ли ме, лоши хора?
Ето ги пали, ето ги. О, убих, сега ще убия робот и го убих. Сега трябва да се регенерейшна и ще спална кончето. Що не мога след 12 секунди? Ей тези. Опа, идвам на бой. То сма запаля. Не знам дали има такъв кит. Добре, защо? Айде, конче. Спалнахте. Елате на бой, аз ще ви бия с коня. Удариха ми коня и мене. Добре, регенерейшвам се и набирам хора. Добре, защо коня е ограничен? Добре. Ти какво правиш тук? Ти какво правиш? Ще ме уби. Добре, регенерейшнах се. И сега е време да изляза. Добре, още може да презвам коня. Тук има много хора, между другото. Някой има цели с лък. То се вижда, да. То се вижда сега. Добре, регенерейшнах се, но то ма би в гърба. В гръб, опа. Щица. И му убиха. И това ще бъде от този клип. Надявам се да ви хареса и до скоро.